Само да премина. Само да помоля гласа ръцете. Добър вечер и добре дошли, уважаеми родители и гости. Благодарим ви, че споделихте нашия празник. Класът е втори Д, училището Гео Милев, градът Варна, а държавата България. Питат ли ме, де зората ме е вряла първи път? Питат ли ме, де земята, що най-любя на света? Там още отговора, де се бели и Дунавлей, де от изток Черноморе се бунтува и се ждей. Там отде се възвишава горда стара планина, де Марица тихушава низ тракийска равнина. България, драга мила, земя пълна с добрини, земя, що си ме кърмила, мое поклон приеми. Обичам те, мое мило отечество, обичам твоите Балкани гори, сипе и скали и техните бистри и студени извори. Обичам те, мое мили краю, обичам те от всичката си душа и сърце. Всичко, което е останало до сега в моята душа, добро и свято. Всичко е твое. Ти си оная благословена земя, която цъфти, която е пълна с нежности, със сияния и величие. Драги ми са равнините, наблаздени с наши пук. Не остави сладка дума, ще да бъде този кът, дето Дунав Варда струма и Марица си тъкът. Дор на небо и ясно слънце, дор на очи свят живот, ще обичам аз от сърце, таз земя и този народ. Обичам те, родина пролет, под накита зелен,
и с първите цветя на боли през първи слънчев ден. Обичам те, когато лято жетата позлати и жътва закипи в полята и морно дишащи. Обичам те, когато есен подбита небосвод събира плодовете с песен работния народ. Обичам те и зиме бяла, с дълбоки снегове, когато пак се разцъфтяла, но в снежни цветове. Когато тиха и безбрежна, в своето сърце затопля с майчината нежност най-малкото зрънце. Вечер приказки на нея, баба тихо ми реди. И на книгата унесе, ровна реч и пак шепти, милва като нежна песен, като утре звън трепти. Късък за моя учител цветя, здраве сваление Захари, сам се катерих по дивни места и в чукари. Носих цветята на другия ден, пъстри букети, стисках ги. Радостен, тих и смутен, все е до сърце. Моят учител усмихнат и влак, казваше с радост. Колко цветя си донесъл ти пак, цяла грамада. Ти ми дъхтиш на гора, на роса, с тия букети, сякаш и ти стая руса коса, станал си цвете. Колко щастлив и доволен аз бях, с весела песен, хуквах навън и букети берях, пролет и есен. Тесен бе целият кръстътял, малко ми бяха цветята, а за учителя свой бих обрал всички цветя по земята.
искала да отправя поздравленията си към второкласниците, които днес завършват поредната си учебна година, да им пожелая хубава ваканция, защото годината беше дълга, а техният труд усилен. За мен беше истинско удоволствие и радост да споделя успехите на вашите деца, да се опитам да помагам в трудностите им и само с няколко реда, ако ми позволите, нещо, което много ми хареса и бих искала да споделя с вас. Навън е нощ, звезди потрепват в мрака, а купчина тетрадки още чака. В очите от умора зачервени, надвесени над букви разкривени, оглеждат се душите детски, чисти, излети върху снежно-бели листи. И пак с любов разгръщам с две ръце, тетрадка не, разтворено сърце. И сякаш между белите листа е сбрано всичко ценно на света. Душата преизпълнена следи, кое дете как думите реди. И грешките внимателно поправям, но винаги на всеки подарявам в оценките по мъничко отгоре, с едно сърце за всеки го отворено. А щом ме срещне утре изгрев нов, ще давам пак от своята любов на палавници с рошави главици и на девойки стройни хубавици и ще ги уча с дух и светлина на разум, мъдрост и човещина. И нека път поели към света успеят да запазят любовта. Където и да идат след това, до край да пазят нашите слова. Що с обич вложихме в техните сърца, защото те са нашите деца. Успех от мен, живи здрави, ще видим какви са резултатите ви. Надявам се вашите родители да бъдат доволни от това, което вие сте постигнали, но за всичко това малко по-късно. А сега няколко думи от госпожа. Ами, искам да кажа, че много бързо мина за мен тази учебна година. Също трудихме се доста упорито. И сега дойде време за вашата заслужена почивка. Пожелаваме весело лято на децата, все така усмихнати и много здрави. Нашите поздравления към вас продължават. Всички добре знаете, че през тази учебна година второкласниците се сблъскаха и им се наложи да се справят с два чужди езика, с английски и с руски. Дали са успели да ги направят свои, ще прецените вие. Сега думата имат те. To school, let's go to school, to learn and play with friends all day. All the children and parents are here to show what we learned all the year. I get up early every day. I brush my teeth without delay. My mother makes me a sandwich again. Breakfast is useful for my brain. I write my homework by myself. My parents check it is for mistakes. I put in all my books on the shelf. Now I deserve To
receive. To receive a kiki. Айде, усмихнете се сега. Усмихни. One sofa, clap hands, one sofa, clap your hands. Two armchairs, clap hands, two armchairs, clap your hands. Three tables, clap hands, three tables, clap your hands. Four chairs, clap hands, four chairs, clap your hands. Five pictures, clap hands, five pictures, clap your hands. School bag. My school bag is heavy with so many things. My mother reminds me to take everything. What a mess, my desk, my bag and book are all green, red and blue. My English books, my tennis ball and crown are all yellow and brown. What a mess in my desk. Red lights, orange lights, yellow lights, blue, green lights, black lights, white lights too. Red lights, orange lights, yellow lights, blue, green lights, black lights, white lights too. The bell goes on, and we are in class to read and write and word nice rhymes. The bell goes off, it's the break. We rest and play, it's really great. I can write and speak, it's so interesting, but most I like to read and sing. Lions and tigers in the zoo. Bears and elephants, zebras too. Count the monkeys 2 by 2. All the animals in the zoo. Lions and tigers in the zoo. Bears and elephants, zebras too. Count the monkeys 2 by 2. All the animals in the zoo. I like to read magic tales about animals, seas, and big whales. I want to know more about space. That's why the library is my favorite place. Poems and stories, crosswords and rhymes. It is amazing all the time. Animals, flowers, spots and birds. We study so many different words. Spelling is a funny game. Can you spell your name? Just say the letters one by one, and you'll be the champion in the town. Spell. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
all over the world. Wherever you are, you'll get everywhere. School is over. Oh, lots fun. Lessons finished, play begun. I'm said today, I'm said through. This is goodbye to all of you. Преди обаче да ви кажем довиждане и преди да са си получили, разбира се, бележниците, продължаваме на руски. Да видим как ще се справим тук. Траве сидел кузнечик, траве сидел кузнечик, совсем как огуречик, зелененький он был. Представьте себе, совсем как огуречик. Представьте себе, зелененький он был. Он мел одну лиштавку, ни дрога, ни козявку, и с мухами дружил. Представьте себе, ни дрога, ни козявку. Представьте себе, и с мухами дружил. Но вот пришла ягушка, прожорливая брюшка, и съела кузнеца. Представьте себе, прожорливая брюшка, представьте себе, и съела кузнеца. Не думал, не гадал, никак не ожидал такого вот конца. Представьте себе, никак не ожидал. Представьте себе, такого вот конца. Каникулы, пора! Да здравствуй, каникулы! Ура, ура, ура! Вакансия, очаквана, жадувана, мечтана, но какво е вакансията без море? Коколита дума, слънчевия бряг, гдето не дочува песните ми пак. Коколита дума, слънчевия бряг, гдето не дочува песните ми пак. Хей море, идвам, хей моренце, хей море,
се е справил. Александър Преславов Петев. Завършваме, Алекс. Заповядай. Атанас Сашев Анастасов. Аз завършвам с грамота за отличен успех 6:0. Браво! Борис Юлианов Велев. Борис също завършва с отличен 6:0. Борислав Александров Филев. И Борислав завършва с 6:0. Браво! Валентин Валентинов Иван. Веселин Веселинов Петров. Виктория Юлинова Йовчева. Вики завършва с 6:0. Браво! Само да помоля за малко тишина. Габриела Николаева Георгиева. Ако обича. Галена Живкова Касимова. И Галето завършва с 6:0. Даниела Красанова Озуноща. И Дани завършва. Денис Красимиров Кръстев. Денис. Денис завършва. Висослава Василева Зайка. Висослава Любомирова Любомирова. Браво! Честито Деси. Евгений Иванов Ламбуров. Браво, Евгений завършва с... Браво! Може ли? Златина Павлова Инжова. Моля. Колко? Михайла Кова Стоева. Константин Борисов Божанов. Честито Колко. Кристиян Станимиров Димитров. Браво!
Лидия Мартинова Стоянова. Лидия завършва с 6. Мирела Миткова Дъргова. Мирела завършва с 6. Няма да си ли го значи? Нямаме нужда. Честито! Заповядай! Йорданов. Оги, не си го държи. Стефан Петров Панайотов. Искам само да видя поздравление. Може ли само за момент? Честито завършване! Благодаря. Бъдете живи и здрави, odpoчинете си добре, съберете сили и на есен отново звънът на звънчето ще ви събере за ново учение и труд. Уважаеми родители, те получиха своите оценки, своите бележници, своите грамоти за тези, които заслужават. Преди да се разделим, ми се ще аз да благодаря на всички вас. Съжалявам, че няма грамота, че няма отличие, с което да изразя обичта и уважението си към вас. Но в духа на всичко това, което се случва тук, за родителския екип, какво пише? Като поздравление към второкласниците е участието на детска музикална школа, отражение, театрална, извинявам се, много се вълнувам, театрална музикална школа, отражение. Те ще поздравят учениците от втори Д. Само за минута, ако желаете още. След което даваме възможност на актьорите да се подготвят и да видим тяхната изява. Аз ще помоля децата тихичко да минат и да застанат до своите родители. Актьорите